Здравейте, аз съм Гейми, който някъде отиде. Стига, бе! Защо? По-скоро това е шопа направо, цяла да ни везе. Да, чакай, аз ги разведа, чакай. Е, тука, шопове, купувайте колко си искате, ай писа сървър тук. Направо го члена на... Окей, 15 дни. да, той е също тук. Аре, бе. Значи тук реквизита, тук кенефа, тук шопа на Сашо, който табела не е служил. Умен е. Да, даже и тук, вижте, ако посетите шопа сега, ще ви дам безплатен стак камък. И така, сега тук всеки ефтини работи. Не баш ефтини, ама. Скъпи са. Не са скъпи. Скъпи са. Не са скъпи. Ако натиснете веднъж някоя табела тук, доста ще помогнете. Да. Или пък лайк. Доста супер карате. За Джони всичко е скъпо, защото няма пари, така. Повечето. Има по-хубави шопове твоя. Nope, нямаш пари. И Няма значение. Съм ги имаш. Абе, ела да ни разедеш при къщата ти. Също да кажа, всичко тук, къщата и този шоп е доста готин. Кот си ги е построил, защото също е най-хубаво от нас за това. Ще има линк в описанието към неговия профил и към профил на Федони. Коти, къде си сега? Там горе. Ела да къщата сега разведеш. Що? Нали ти си развеждаш? Иди. Какво? Идва. Да. И ще толкова бързо гладнявам, това ям като на мелон. Къде он няма АФК педерас? Първо ще ви покажем АФК педерас. Его, виждам го Сопtify. Его е там горе. Аре, идвай да покажем АФК педерас. Окей, така е нашата къща, после малко ще ви Ще направим забранени неща. Първо ще покажем АФК това де. Ето го и него. Мани го това, да направим, да покажем така къща. Значи тук е тавана. Да, втори етаж. Това е доста готино тук. Да мирише на чушки. Това тук ни е терасата. Сега ако следете надолу ще видите едни бели дъски. Къде? Е тук. Значи тук често е прословутия печка пенис. Печка пенис, да. Няма сега да показвам често. Просто не знам дали има смисъл. Да. И Джони Садъра пак си е привет на честовете, защото само садва и е педерас. От клас, циганин. Значи тук е барбекюто и педераси неща. Фермите, да, тук фермата ни за картофи, фермата за луи и... Виж овца! Къде? Да я убия! Не, бе! Взех вълната. Не. Взех кила. Ела да покажем спауна и тия там глупост. За какво? Това е нещо като така. Добре. Така ми сърква. Окей, значи тук то прозорец е издяван от... не знаеш, че вече съм на спауна. Да. Окей, това тук е спаунът. Доста е готин. Има портали. Развила така. Тук е без PvP в този портал, който си пак е спаун. Няма значение. Тук има описание как да си... как да си направите резиденция. Имате кит. Стартър, който ви дава няколко много нужни айтеми, които са ви. Както и една мотика, която е за резидент. Тук PvP света. Добре, това, което видяхте е как диските ми е пълен и това нещо, лапшоп. Няма да ходят на шоп. На лапшоп, тук до мене. Ето и то на спална. Да. Тук доста айтеми. Главно там продават само конски работи. Доста айтеми, които почти повече от тях, по-малко ви ги дават в Kickstarter. Да. Нещо друго, което не съм показал. Мисля, че... Мале! Колко е поема тук, бе? Не. Отиваме само на евент. И на The Best Shop, защото е готин. Да, добре, това тук е евента.
Ето тук като има ивент, сядаме тук на едни столове. Да. И като седнеш И на този разказвам за стол, конференция. да. И като седнеш на този стол, фащаш с плачайте. Ми ние така правим. Сега отиват на Love the Best Shop. Да. 5 секунди. Махнах правата на Джони и садна. Да, бе. Аха, нещастни. The Best Shop е тук в нашата къща. До. Да, де. До. Пак шопа. Също така, ако дойдете на този лап и удавите някои от тези табели, доста ще помогнете. Най-вече е тази тук. Вижте, е тая тук. Е тая. Точно тая. Да, точно тая. С десен бутон. О, мага, се купих. Браво. Не ми парите. No. Върни ми диамантите, не ми трябват. То чест е наполовина пълен с диаманти и в Fender чест имам още 2 стака диамантени блока. Така че няма свършат, купуйте колко искате. Ако искаш, после му ми дадеш малко. Не. Ха, Ама който дойде, давам безплатни 7 табели. да. След като ги направя. Ами, Това е, може да си купите пак се редствам, защото не започва ми трябва. спама, пак се започва спама с тъпите сървъри. Та няма значение. Да, най-добре да свършим, защото тия ще имат. Да. Ами, не виждам още какво може да покажем. Ще има други епизоди на този сървър и аз бях Gaming for Me, това беше Павлон Коци. И булшит. Да. И довиждане. Чао. С Богом.